Аз съм Андрей Гърнерен. От малък се мечтая да летя като птица, да мога да скоча от онази къща или поне от онова дърво и да се приземя безопасно. Но как? Как да стане? Здравей, Андрей! Здравей! Аз съм Бухарче. Може би отговорът на твоя въпрос се крива в моите семенца. Гледай. Виж, моите семенца летят и се приземяват като парашутчета на земята. Вярно, в природата наистина може да намериш абсолютно всички отговори. Хайде, трябва да изтупаме прането. Благодаря ви, мили момичета. Благодарение на вас и на Бухарчето сега мога да се направя парашут и да скоча от онази сграда.